Бившият футболист ЦСКА Евандро Силва посети клубната база на армейците по време тренировката в сряда преди голямото дерби с Левски. Евандро гостува на своя сънародник Густаво Белсато и с радост се върна при бившите си съотборници в ЦСКА, за да ги вдъхнови преди предстоящото дерби с Левски. Двамата бразилци са приятели, а по време на паузата за националните отбори Белсато го посети в Сърбия, където Евандро играе за Раднички Ниш. Бившият футболист на армейците качи пост в профила си в Инстаграм от клубната база на ЦСКА и написа: "Тук съм с моите приятели. Благодаря за посрещането и успех." Евандро игра за ЦСКА между 2018 и 2020 година, като в двата си сезона записа 65 мача за армейците и отбеляза 18 попадения. След ЦСКА Евандро е играл още за